Здравейте! Аз съм госпожа Череша. Днес ще ви покажа как може да направите аксесуар за рокличка на вашата дъщеря. Ако имате повод за прекрасен празник и сте купили рокличка за кръщене, например, а няма никъде диадема или някакъв аксесуар, който да отива на вашата рокля, аз ви предлагам идея какво може да направите сами, като закупите изкуствени цветя. За да изработите диадема, като тази, която аз съм направила, е необходимо да закупите изкуствени цветя по избор. Аз избрах едно букетче с малки розички, които са 7 на брой. Купих и ластиче, което е дълго 50 см. Взела съм бял филц, а може да използвате и вата, което е дълго около 25 см, за да мога да побера цветенцата. И ето ги цветенцата, които съм отрязала от букетчето. Трябва да имате още и пистолет с течен силикон. За да може да залепя розичките, слагам течния силикон в задната част и закрепям първата. Всяка една роза трябва да бъде плътно прилепнала до съседната, за да може при разтваряне после да не се вижда отдолу бялата вата, която има. Много плътно една към друга се слагат всичките. Ето така. Ето. Значи в случая, ако те се разтворят много силно, ще се вижда грозно отдолу. Затова трябва да са много плътно прилепнали една към друга. Вече съм залепила и 7-те розички. Ще обърна отзад, за да ви покажа какво се е получило. Сега, за да можем да сложим ластичето в задната част, трябва да пригънем цялата вата навътре по този начин, като същевременно се опитвам да закрепя и ластика във вътрешната страна, така че той да бъде скрит. Ето така. И ще го залепя целия с силикон по този начин. И когато се обърне, няма да се вижда никаква лоша част. Хайде сега го направим. Вече задната част на диадемата е залепена, така че да не боцка на момиченцето. Ето как изглежда тя отпред. Ако случайно главичката на детенцето е по-малка, може винаги да направим възелче отзад, според размера на главата на детенцето. Ето и моето предложение за тази седмица. Диадема от изкуствени цветя. Това беше от мен за тази седмица. Ако имате някакви въпроси как да направите тези диадеми и въпроси по другите ми клипчета, може да ме питате с лично съобщение на g-Череша в страницата ми във Facebook. Желая ви всичко добро и усмихнат ден от мен, госпожа Череша.